Здравейте, хора, и добре дошли на още едно видео на Bobby's Games. Днес тук сме отново с BG Phoenix. Ето ги. Тук са. И днес ще правим челенджа ядеш или обличаш. В момента Мартина пише ето тук продуктите. Не знам колко се вижда. Да, знам, че е лошо качеството. И сега ще видите какви точно са написах продуктите. Написах яйца. Хора, вместо яйце. Ето го там. Написах яйцата и че е да се знае. Е, що па не? Така, тук имаме лимон, яйце, същото е, соя сос, доматен сок, Маринцов го нарече, прясно мляко, маргарин, кетчуп, йогурт и люти чушки. Ето йогурта, кой няма да изяде? Ами аз от тук бих изял всичко без... Ами честно казано, аз бих изял яйцето. От тук аз всичко мога да изям. Честно. Въпреки, че мразя прясно мляко, мога да изям всичко. А на мен в момента не ми си ядат люти чушки. Ние че обичам люти. Ама, Маринци, а ти от тук какво не би ял? Маринци, какво не би ял тук? Разкари с камерата. Ами, не бих ял тук, не бих изял само люти чушки. Всичко друго бих изял. Аз също люти чушки не. Това не мога да предпочитам да ви направя хубаво. Хубаво на вас. И затова ще дайте ножица! Добре. Ето, просто си камерата тази, тя ще има всичко, което правим. Да започваме. Така, готови сме с нещата. Сега ще покажем лифчета. Литерал са 9. Имаме 9 лифчета. Колко се вижда на тъпата ни камера. Ако се вижда, да. Вижда се. И първо ще тегли Мартина, защото... Ето, да, ще разбъркаме. Мартина ще тегли. Ето, ти си с предимство. Добре. Добре. Така. Ако можеш да имаш лицето, няма нищо против. Или люти чушки. Марините, е така ще ви върви, че се вижда. Това е... А, какво е? Маргарин. Че ето па така наобратно, как трябва да го покажа? Камерата няма фокусира на него. Тоест, ето така ли трябва да го покажа, за да го видят те? Не знам. Камерата няма да фокусира нищо. Маргарин е. Пише маргарин. Аз ще го изям. Ама никой не се сече за лъжите. Маринче, ти. Лъжи три лъжици. И хляб. Да, за лютите чушки. Маринци го няма, изчезна. А може ли изям личето месо маргарин? Не. Може ли изям купата? Да. Добре. Не, само да ви кажа, ние не купираме айде БГ. Те не са единствените, които правим този челлендж, Марто. Тук ще ме зумнеш само мене, Буя. Добре, аз си изпърля с дъската. Ай! Да не отварям това, бе. Да, върли ли? Чакай тогава не го отвари. Ще знам му. Абе, я го отвориш, кава наш, че съм си мъзвал. Или... Мадай. Мадаро, мини. Окей, бе. То маргарин не отваря ли бе, Маринци? Да. Така ще безпидна. Не го отвори, така че е добре. Айде, яш маргарин. Колко? Ми една лъжица. Цялата? Не, не цялата бе, Маринци. Едно солено. Едно солено. Да, е толкова става. Аз си гледам по... Ние тук ще си лете штрас на зум. Да, знам. Тялото са ферма баба. Да! Майко... Ага, го глахам. Ами дълташ го! Дълчеш го! Дълчеш го! Като дъвка е! Ето, чакай аз тегля. Да, Маринци. Чакай ето, на много ще изтегля. Ще разбъркаме. Как е лайка шуха? Чакай малко. Чай са, няма да видиш какво е. Ни концерти за вода, ние сме тежко прости. Без вода. Не, че ще гъм. А, добре, ако искаш, лопни една филе да ти стане хубаво. Готова ли си? Да, я си. Обратно бе. Сос! Не, исках аз. Всеки че една късмета при мен ще е яйцето. Ето, яйцето пише соя сос. Марто, дай си лъжица. Кой казва, че ще го ям, бе? Ооо! Добре, аз ще го изя обаче. В банята, ма чакай да взема камерата. Ай! Отиваме в банята. Много гадно! Следващия път ще знам, че е гадно. Ето го, Маринци. Стой. Аз ще ти кажа как. Е така добре. Е така. Навежди се на мивката. Не целя. Целия, ще как? Не целя, не целя. Не! Не!
Заедно си ми намазвам с лъжа. Това няма мине, хора. Имаш по ушите. Само го избра. Това не го... Това не го снимай, погледа как се мия. Но това е забавно. Не, още не ли капаш, бе? Не. Да, браво. Не, бе, потей се ти. Бе, бе, то. Бата, дай ти ми една дупа. Къде си да ме? Дай кърпата, дай ми кърпата от стаята ми. На земята. Дай ми я в очите! Ще върнем, когато продължим. Хора, късът ми мок кафя стана. Малко кафява. Май ще боядисвам. Стой бе, сядай. Маринци! Смисъл няма. Чакай, мога там, чакай. Към още така музика. Да, 3-4-5 часа, да, точно така съм. Аз ще да малко скърпи, защото... Малко мокър. Малко мокър и малко целя съм в сорсос. Чушки, чушки. Не са чушки, според мен. Лимонов сос, окей? Сок. Погледна камерата. Не знам колко ще вижда. Чай, че камерата ми е в друга. Ще гледеш ли? Естествено! Без си лъжица. Ти луда ли си, малко? Де отрастам. Ето и лъжицата ми. Добре. Дайте ето към купата, над купата. Аз вкъщи често пия лимон. Стига. Пивай. На Маринци. И на мен не си да пи. Моята лъжица е в маргариен. Моята е в лимон! Мартинчо, ти си пак. Аз ви казах, аз ще обличам всичко. Защото искам да ви направя кеф. Абе, бре! Не мога това. Да, знам, че изгледам странно. Йогурт! Майка му стара! Маса йогурт с маргарин. Не, няма лошо. Моя лимон сос си беше много хубав сок. Вкъщи много често пия лимон. Какво си избършил? Йогурта. Змияш. Една лъжица йогурт. Боже. Айде бе! Само на главата на Маринци е било. Никой друг не го е ял. И то дори аз не го допрях. Как е йогурт? Кисело мляко, това е целено кисело мляко. Хора. Без вода. Айде, Маринци. Бъркваме, бъркваме. Маринци, Маринци. Абе, ето го в купата, бе, тъп. Добре. И ще е знамо на нюче. Заки да взема, че вече се учи. Yes! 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 Яйца няма да ядам, яйца! Няма да ядам, яйца! Тук ми е камерата. Ми хора, аз яйце не съм ял сурово през живота си, затова няма и да го изям. Не искаш! А гледахте ли нашия челенж с наказанието яйца? Ми хора, гледайте го, ето хора, тук горе, гледайте там, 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 някъде горе, гледайте челенджа ни. Отиваме да го биеме в главата ми. Върни си, ще чупи яйце в главичката, малка тъпа. Този яйце не пръсне. Мърни се! Ти си по-висок и без това. 1, 2, 3. О! Майко! Точно отиде в канала! Аз го спрях при да си го щупи, за да го гледат с клипа. То всичко отиде в канала. Аре, гледайте яката част как си го чупи. Сега в момента се мие. Гледайте яката част как си го чупи. От другия дъхних. Марто, знаеш, е така го спрях в видеото, за да видя да в клипа как се чупи. Марто, всичко падна. Марто, не трябва. Това не се запуши. Да, защото тук се пуши канала. Малък технически проблем. Не се е запушил. Добре. Канала за малко да се запуши. И отиваме на масата. На легло. Останаха 4, да, точно така. Люти чушки. Не, аз искам люти чушки. Доматен сос. Мъквайте! Доматен сос! Стига търсване. Доматен сос! Yes! Yes!
Аз тя го ям. Не! Къде е? Страшен! А къде ми е лъжицата между другото? Не знам. Къде стана дума? Рисон. Не би си друга. Бе, къде не верно ще губим някоя лъжица. Това не е капи сок, да знаете. Да, не е. Куинс, не капи. Той, този е домашен. Къде? Епи е тя лъжицата. Да, подгъза ти! Не, да, тази е моята епки, твоята. Тази я по твоя съм си. Няма нищо против. Нали е моята? А моята е там. Да, знам къде е това. Айде, давай, над купичката лодка си. Тук ще повърна. Така че я по-две пред банята. И сега... Три. Айде, бе. Майко! Има ли право да го изплюя? Не. Нямаш. Да го глътнеш. Това ще бъде уже. А може да няколко глътки? Не. Един път. Три. Ах, майко! Геройски успя да го преглътне, но гледайте с колко мъки в клипа. И сега е Мартинка. Два. Остават ни... Чакайте важна ми неща. Кетчуп. Остават ни лютичушки. Това... Кетчуп. Значи мен само лютичушки ме притеснява. Лютичушки, кетчуп и ето прясно мляко. Ето ги финалистите. Тук отпред. И хлябът. Хлябът е за лютичушки. Добре, мен не ме притеснява нищо, освен лютичушки тук. Не, не, нищо не притеснява. Мен само лютичушки. И мен за лютичушки. Лютичушки. Йес, майка му стара! Ядеш ли? Ще ядеш ли? Да. Ма ти е знам, баба. Май, ама лютичушка ли ще ядеш или ще ядеш соса? И двете са много ти. Добре. Лютичушици! Та смърди на луто, още преди съм го отворила. Майко, това ще... Не може, това да, усетите, това не може да усетите приятния аромат. Напълно. Ръфуй се. То е мазно. Дай да го отворя. Махвани това. Опа. Уууу, на чесънче. Абе, дай камерата. Чесън е вкусен, но после ме боли кора. Ми, добре. Малко ще ви пречи известно време. Не, обичам домашни лютичушки. Трябва да то има и чешъм, чесън вътре. Чешъм? Чешъм. Керава я? А ти яла ли си чесън? Да. А не чесън? Ха? Цялата? Е, не банан! Някой е я от нея. Не, една хапка само. Цялата ще си. Добре. Аре, не. Как ти чуш лето? А така ти изяш гносотиите. Как е? Как е? Ти изяш гносотиите. Убавай! Убавай! Върна към реда на маринци. Хора, и маринци. Има две неща. Кетчупът и прясно мляко. Ага. Вижте, Мартинка. Тя изяде лютата чушка. Депресирах се. Големият момент. Кетчуп. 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 Или прясно мляко. Айде, брат, от другата страна бе маринци, бе. Кетчуп. Yes! Мраза кетчуп. Еми, аз имам късмет този челлендж. Ми, хора, и вече дори да си го поля, аз ви казах, аз ще поля всичко само за да ви смееш на вас, така че взимаме кетчупа и отиваме в банята. И хора, отиваме в банята. Още е люто! Сега баница ще си капне, ще си зле на главата малко кетчупче. Аз искам. Аз искам това път. Добре, ти. Ма не, малко, малко, да, малко, малко. 10 кг, ако може. Давайте. Още. Стига, стига. Още, стига, майка. Не се усеща много, но... Аре бе, маринки, бе. То не се усеща с моите къде си хода. И ще измиеш черупката от яйце. О, не. Мърва ти! Яме! Не успях да ти сложа! А бомо, че е сложен чакъл в клипа, нали? Аз как като... Ние това не го... Ние това не го снимахме, принципно, как се полигнем. На... Кое? Отбавна, за блуда, само. Това не бе забавно. Да.
Ще се видим, когато аз хапна. Аз ще пия определено кисело прясното мляко. И ще се видим тогава. Боби, сега ще пия. Аз пия още миналото. Айде, Боби. Бяхай, бяхай, Боби. Да покажем последното. Мише, и аз какво ще? Прясно млекче. За малко дете. Много е наобра. Много важно, че е наобра. Че, ако го направите, как ще... Абе, не, Мартин, така не можеш да го правиш. Все ще е прецакано. Боби, е време да пие. Отвали ми лото! Направо отвали, бе. Да. Виж ли се? Да, че. Ай, кажа, че не обичаш прясно мляко. Да, но не искам да си го изливам. Колко трябва да спи? Една глътка. Една глътка. Да. Еми хора, ако видеото ви е харесало, ставете по един лайк. Топо ми от люто! И се абонирайте. Ето тук може да се абонирате за BG Fenix. Глагол на лицето на... Не, на лицето на Маринци. Ето тук някъде горе може да гледате последното видео, а ето тук може да гледате нашия Twister Challenge Мартина. Аз съм Bobby's Games, тук съм BG Fenix и бай-бай!